Технически анализ на валутния пазар за 18 декември. Долар индексът продължава на изходящия си тренд, вече е на ново дъно след това от 5 декември, което разбира се отразява на основните валутни двойки, с изключение обаче на иената. При двойката евро-долар възходящият тренд продължава вече 8 поредни дни с положителни дневни стойности, като това силно движение с лекота преодолява целия спад след негативните прогнози за ръста на икономиката от еврозоната, което така е доста силен аргумент в полза на възходящия тренд на еврото в по-дългосрочен план. На графиката, която виждаме в момента, имаме три аргумента в полза на този бич сценарий. Първият е пробива на нисходящия тренд от седмичната графика, който започва на 1 май 2011 година. След това имахме и пробив на динамична съпротива през върховете от 17 септември и 17 октомври тази година. Също така в сила и възходящ тренд, който започва от 24 юли тази година. И в момента четвърти аргумент би бил пробив и на текуща съпротива от 1.3170, която представлява върха от 17 септември. Ако и това ниво бъде преодоляно, това за мен ще бъде поредният сигнал за това, че е на лице възходящ тренд на еврото спрямо долара, който има за първа цел след 31.70 нивото 1.3484, а в по-дългосрочен план е 1.3840 и евентуално психологическото ниво е 1.40. При двойката паунд-долар поевтиняването на долара формира ясен тренд на графиката, който в момента ускорява и следващата цел в посока нагоре е 1.63, подкрепа на текущото движение е 1.6177 и възходяща тренд линия, прокарана през дъната на тренда, започващ от 15 ноември. В дългосрочен план съпротива на покачване на паунда ще оказва динамичната съпротива през върховете от 2 август 2009 и от април 2011 година. Ако видим и пробив над тази динамична съпротива, това би било индикация за евентуално започване на дългосрочен възходящ тренд. При двойката долар-иена виждаме, че единствено тук доларът е по-силен от другата валута от двойката. Иената вероятно формира нисходящ тренд от средата на тази година. На графиката долар-иена виждаме, че имаме индикации за пречупване на дългосрочния нисходящ тренд. Аргументи в полза на това твърдение са невъзможността на котировките да направят ново дъно. В момента се тества последният връх от 11 март 2012 година и другият аргумент е пробива на динамичната съпротива през върховете от 3 април 2011 и от 11 март 2012, а също така в началото на годината имахме и пробив на нисходяща тренд линия. Всичко това ми говори, че най-вероятно двойката формира възходящ тренд, който в момента среща съпротивата на последния връх от седмичната графика на 84.15 и търговия над това ниво ще таргетира следващата цел на възходящия тренд при 85.50